ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че е от кремък твоя стар Балкан. Какво, че вика вълци и чакали из твоите полета и гори, с онез, които бяха с теб добри, ти бе добра, но злите не пожали. Земя като една човешка длан, но щупи се в тази длан сурова стакана с византийската отрова и кървавия турския таган. Търговци на тютюн и кръв човешка продаваха на дребно твоята пръст, но паднаха под теб с пречупен кръст, че беше малка ти, но беше тежка. Сега цъфтиш, набъбва чернозема под ласкавите български ръце, дъхти на здравец твоето лице и нова песен вятърът подема. Земя като една човешка длан, но ти за мен си цяло мироздание, че аз те меря не с разстояние, а с обич, от която съм пиян. Уважаеми сънародници, скъпи българи, преди 133 години, на 3 март, България възкръсна отново. След векове политическо небитие, българите получиха официално правото да имат свое самоуправляващо се княжество, да имат свое правителство, своя войска и своето достойно, идентично лице пред целия свят. На 1393 година Свети патриарх Евтимий разбрал, че въпреки отбраната, престолният Търновград ще падне. Духовният отец на българите повикал най-добрият майстор Лияр и му поръчал: направи ми една камбана, която да пее с душата на България. Как да направя такава камбана? Казал майсторът. Светейшият патриарх Евтимий му рекал да разтопи метала, после донесъл една овехтяла малка книжка, целувал я и просълзен я хвърлил в горящата лава. Това била история славянобългарския. Когато камбаната била готова, покачили я на най-високия връх в Царевец, в старопрестолния Търновград. Оттам се понесъл нейният глас, съдбовен и протяжен. Кръвожадният Сюлейман Паша заповядал да изковава от камбаната ятагани, но когато друговерците се опитали да я смъкнат от камбанарията, тя паднала и потънала дълбоко в земята. Този черен ден се случил в 1393 година. Заблъкнала камбаната и 500 години мълчала. Повода всички да бъдем тук е 3 март. На тази дата, с победата на руската армия, беше сложен край на най-тежкия и най-тъжния период в българската история. На тази дата беше сложено едно ново начало на възраждането на българската държава, като нация и като народ. На този ден ние всички българи изразяваме нашата признателност към всички хиляди български опълченци, руснаци, румънци, украинци, белоруси, финландци, всички, които дадоха живота си за свободата на България. На този ден, на 3 март, ние осъзнаваме, че Панагюрище и Копривщица, Батак и Перущица,
тази същата България е тази, която ние, българите в Америка, носим в сърцата си, защото смея да кажа, че ние пренесохме с нас през океана огъня, а не пепелта от миналото. Това е, което ние носим през годините и ще оставим на нашите поколения идеята за чиста и свята България и за всичко, което ни обединява, което ни мотивира и което ни засилва като българи. Да запазим българщината в нас, в нашите поколения, е една от най-големите инвестиции, които може да направим за нашите деца в 21 век. В века, в който границите вече няма да имат значение. Нашата култура, нашият език, нашите традиции, нашите песни и танци ще бъдат част от този съзидателен дух, който изправи България на крака само преди 133 години. 3 март е ден на преклонение пред миналото и ден на надежда за бъдещето. Ако ние всички носим българския дух в себе си, България и ние като българи ще бъдем и ще пребъдем, където и да сме по света. Сега моля всички присъстващи да станат на крака, защото ще чуем националните химни на Съединените